да бомбардираме Бургас, няма да бомбардираме Русе, ще бомбардираме цяла България. Знаеш какво? Не, ядосах се, време е за използване. Бубе, Исака, че изневерява. Точно така, не сега, че се срещахме и се прегръщахме с него, ами се целувахме и се пускахме езици. И той ми обеща, че ще ме вкара в къща, обаче не си спазва думата и сега го използвам. Заключиха ме папа с памеца. Да, то с памеца винаги е забавно. Браво, браво. Полудяваш да душа, цялото случай, ей, то наистина е вътре, айде, това ще е пак тяхто, Мира, дреме ми на оная работа за тебе. Буквално не ми казвай шибаното си име, може ли? Никога не ми е пукал за теб и никога няма да ми пука за теб. Затваряй си устичката. Чуя се, какъв ли готин пример ще дава? Расистка съм, да. Имам идеи за подкаст, ама нали знаеш, че като говориш много, накрая нищо не става. Затова аз предпочитам да стане и като стане да ми скоча на маняците и да са в незнайка. Нищо особено. Просто съм така, да, мразя черни. Деца, стига с седене на телефоните, стига с това TikTok, стига с това Fortnite, стига с това Instagram, а е време да хъсълвате, затова отивайте и продавайте бяло на улицата. Игнорираха волята на стотици милиони българи. Аз медитирах в гората 7 дни и 7 нощи и получих сигнал от ходките извънземни, че идват да спасят нашата човешка цивилизация. Единственото нещо, което искам да ви покажа от него е ето това изречение. Мнението ми за обратните хора и като цяло всички от LGBT съществата, освен външно, имат и психически отклонения. Ако срещна подобен човек в къщата, първата ми стратегия, която ще използваме, това той да отпадне. И възможно е малко да го има на екран. Браво, моята момче, браво! Ако някога имам душевни проблеми, предпочитам да се остана с тях, отколкото да ходя при Александра да ми го прави. Съжалявам, но когато някоя жена ви каже "паля много лесно", моя съвет е просто да я запалите, наистина. Най-вероятно наистина ще се запали бързо. Average is насилвач. Мамка му разкриме. Манячката после решава от дивана да се прехвърли чисто гола и да легне и да седне на маста за ядене. Дивна Криско Бит. Ако ти си този, който иска да останеш с мен. Сигурен ли си, защото няма да спирам, за да чувам твоето не. Сигурен ли си, защото ти не можеш да ме спреш да танцувам цяла нощ. Ти не можеш да танцуваш цяла нощ. Значи много мрази инфлуенсъри, а пък онлифенсърки колко мразят, просто няма да им представя. Така ми лазят по нервите, че здравей, прекрасна моя, как си? Искаш ли да дойда да ти покажа спалнята? Къде? Айде. Ако слушкам, ще ме дадеш ли да ти смуча пръщетата на краката? То просто е нещо чалната в главата, не ме кефи. Има хора, които са готино чалнати в главата. Ако хората около теб са такива, то тогава може би, възможно е, има такава вероятност, възможно е, има някакъв шанс. Може би ти си си олигофрен. Ако с уменията, които притежаваш, най-добрата работа, която може да си намериш е за 1000 лева, то най-вероятно просто ти не ставаш за нищо. Но всъщност, според мен, той е много прав. И това всъщност е, защото аз съм част от тези народи отвъд ледената стена Антарктида. Така е, не ви лъжа, кълна се в живота на Емили Тротинетката. Ето това е континента, на който живея. Казва се Пенисловакия. Давайте плоскоземци, не се отказвайте. Вие сте най-умните хора на планетата. Изобщо не сте просто някакви бавно развиващи, които изпитват комплекси, че няма да постигнат нищо с живота си и че до сега не са постигнали нищо с живота си и търсят най-голямата глупост, за да се почувстват значими. Не! Вие знаете истината. Продължавайте да я търсите. Вярвам във вас. Мустафа, разбирам, че си в някаква екзистенциална криза, приятелю, и разбирам, че ти трябва помощ, за да откриеш смисъла на живота си. Но щом си стигнал до там, че да го търсиш от Алексчето, Мустафа, бих могъл да ти кажа, че вече няма много надежда. И може би ще е най-добре, ако просто го прекратиш. Виж, погледни го от добрата страна, поне няма да се мъчиш повече. Ей, Стефкич, разбира се, че пипам трева. Явно просто не си гледал Мартин Грилс, където освен, че пипам трева, даже я ям.
Ти ядеш ли тревата, а? Не мисля, че ядеш тревата. Затова официално аз вече съм 100% по-добър от теб. А вече съм дърчо, вече съм на 21. Я съм на 21, бе. Майко, аз като казвам, че Мартин Грил са най-големия, вие не ми вярвате.